Аз съм Денис Бучел, на 42 години съм, снимам около 15 години и основно се интересувам от стрит фотография и портретна фотография. От хубавата снимка. Снимка на година, може би. Така да кажа, ако говорим за поетапно, не на живот, нали? Защото на живот да направиш снимка, това едва ли ще се случи, дай Боже да се случи. Но поне ако на година наистина имаш една фотография, за която не ти срам, нали? Да я показваш без никакви притеснения и с удоволствие, това ти удовлетворява като фотограф. И че никого не си обидил при снимането, нали? Или не си засегнал. Защото аз често го споменавам и на младите фотографи винаги го казвам, не на всяка цена трябва да направиш снимка, на всяка цена трябва да бъдеш човек на отгоре всичко, защото снимката едва ли ще си получи, ама да останеш кофти човек много лесно и да обидиш някой да живее с това. Аз винаги го казвам, никой нищо не иска от теб, ти искаш, ти си фотограф, ти си този, който искаш нещо от някого. Човек си минавал или чака си автобус или изобщо никой не знае с какво се занимава. Тоест, това удовлетворение, когато всички са хепи, никой не е обиден и има не е лоша снимка. Ако е хубава, още по-добре. Колко и да обичам аз да говоря за композиция и да вкарвам в моите кадри композиция, геометрия, който е много важна всъщност в фотографски свят, но според мен емоцията. Ако няма емоция, просто красива картинка, грамотно построена. Какво по принцип прави един лекар добър лекар? Или един пилот на самолет добър пилот? Практика. Само практика. Никой не се роди с камерата, нали, в ръцете. Само практика. Всеки ден бутане. Това няма друга рецепта, според мен. Ето, 15 години не се отказваш, в моят случай, както казвам, има години, които даже и няма хубава снимка, има такива години, нали, има по-продуктивни години, но продължаваш практика и търсене. Това детски апетит, детски интерес към живот не е такъв някакъв измислен, а наистина интересно е защо, как, а това снимано ли е вече, а това снимано ли е, а може ли, да, добре, ако е снимано и пък мен ми безпокои тази тема, дай да го снимам по мой начин. По-малко да слушаш, като ти говорят хора, които за теб не са авторитети, имам предвид, така че просто продължаваш, кефилите, безпокоилите, значи живее в теб този артист и продължаваш напред. Просто не спираш, не става така, пробваш три пъти, ама не ми се получи. Ето тогава нямаше да имаме никакви професии. По-упорито, по-напред, да вярваш в себе си, въпреки всички тези хлебарки, които ни вървя с нас по тази пътечка. Защо стрит? Най-вероятно истинската причина, че стрит фотография практически не можеш да я преповториш като сюжет. И затова избрах стрит. В смисъл, ти си част от този процес на раждане и смърт. Буквално имам предвид от и до. Ти снимаш всичко буквално и ти дава много възможности да влезеш на някакви неща. Примерно ти си с камера. Здравейте, аз съм чужденец, много ми е интересно. Даже тук за България за себе си говоря. И аз мога да отворя тази врата, която друг човек не може да отвори. Ти що искаш да ми влезеш в къщи? А знаеш ли къде ли не съм влизал? Не като фоторепортер, като обикновен човек. Аз даже ми се смяли от едно място, някакво събитие ми станало скучно. Някакво ходихме така с джипове да си караме. Излязох от едната къща с буркан и кисело мляко. И даже не говорих български. Така снимах, си заговорих с хората, ми вкараха в къщи и показваха как живеят. Такива неща. Това е стрит, това защото е живот. И не можеш да си повториш. Това най-вече може би, защото това, което си заснел днеска, практически невъзможно да бъде заснето още веднъж. И няма смисъл. Всеки път изненада. Всичко е много просто. Интересно, истината, всичко е много просто. Ти просто отиваш и снимаш. Всички мислят, че има някаква магия, някакъв стил, някаква тайна. Няма тайна, това е практика. От 10
човека, който искаш да заснемеш, грубо казано, един може да ти каже не ми снимай и това е окей. Има хора, които тежко преживяват откази и във всички сфери има предвид, в работа, в семейен живот и така с чужди хора. Да, това е неприятно. Ти искаш винаги да ти всички да ти усмихват, са съгласни, но когато даже отиваш, като сега сме на село, а сега мога примерно да попитам: здравейте, много яко нещо, какво правите, да си заговоря с тях, това няма да и постановиш на фотография, нали, както да изглежда. Ти просто продължаваш да снимаш и в един момент, първите две минути, те ще ти гледат какъв си, що ти, какво си, но после си, ти си забравят, те имат си свой живот. Той трябва да обядва, той има да взема дете, от училището ще ти забравя след две минути. И ти тогава започваш да правиш по-истинските снимки, тогава започваш да снимаш. И едва ли ще ни откажат, може да го даже пробваме и после или сега. Има преди, ти като взимаш камерата и не крадеш, буквално го казвам, като влизат в църквата фотографията и започват, нали, все едно, то толкова глупо изглежда отстрани и ще ти се смееш и сигурно сме го преживяли като млади хора. Не, там където не можеш да си грабнеш кадър без да питаш, нали, на село много трудно примерно да си все едно минаваш тук, нали, ти си някакво извънземно за тях. И затова говориш с тях, питах: здравейте, може ли снимката? Второ, език на тялото, много е важно. Не е така, изваждаш камерата, ела тук. И човек веднага разбира, че ти искаш нещо лошо да направиш. Тези хора са чувствителни. И по принцип, и аз не бих искал някой да ми така да си завира нахално в лицето с камерата. Но когато си спокойно извадил камерата, докато гледаш някакви настройки, всъщност да ти кажа честно, практиката показва, ако някаква кришма, някакво село влизаме, докато извадя камерата, докато погледна нещо, този, който не иска да се снима, чики-чики-чики, взима си кафенце, цигарката и излиза. Останалите започват да си говорят, може да попиташ, викам, искам да направя някои снимки. Пиеш кафе, говориш и тогава снимаш така, не, застани тук, аз ще ти направя снимка. Тоест тези снимки, такъв стил, много е лесно. В смисъл, език на тялото много важно. И когато ти казват не, никакви обиди, никакво сърдене. И не е снимка на всяка цена, ти не можеш да ходиш да обиждаш хората. Винаги го казвам, човек може да има лошо настроение. Може би казал на работа, че е в болничен, а сам отишъл по някакви задачки и има право, това е неговото решение, не иска да бъде заснет. А ти тук такъв, най-малко знаеш какво ще помисля, че ти си някакъв артист, който търсиш нещо уникално. Ти си за него някакъв, който нещо иска и защо, откъде на къде, разбираш ли? И затова винаги учтиво, винаги не с чувство на вина, но с разбиране, че могат да ти откажат и имат право и ти не трябва да аз искам снимка, да гониш някаква бабичка, защото по-слаба от теб. Никога. Не е снимка на всяка цена след теб да изгори всичко и ти да имаш някаква снимка, която даже едва ли ще си получи. Хубавите снимки толкова са редки, а заслужава ли да обиждаш хората? Това е. То, нали, зависи вече какво точно търсиш и какво търсят други и ти какво искаш да покажеш. Но при всички положения има. Да бъдем честни, има психология в фотографията. Това, което споменах и преди, психологически портрет, където има език на тялото, очи или и двете неща, хем и композиция, хем светлина. Много неща могат да създадат хубава психологическа фотография. И в стрит, и даже в постановъчна фотография. Така че психология има и това отделна тема и не знам дали съм компетентен. Мисля, че в моята фотография има психология и аз искам да я вкарвам, но не съм, може би, толкова готов или способен сега да обясня в момента, нали, какво точно има или защо и колко има там тази психология, но има при всички положения. То вече зависи колко хлебарки присъстват в вашата кутийка. Има философия, има много философия. И пак зависи кой я гледа и кой я снима тази фотография. Има една фотография, по която може да напишеш една книга, разказ. Това ли не е философия? Има фотография, която ще подминиш и никога няма да я споменаваш. Това пак отсъствие на философия. Отсъствие на философия, според мен пак е философия. За жалост, не винаги успяваш да изпратиш това послание и не винаги от друга страна този импулс се приема. Но и към това може би трябва да се стремим. Ти влагаш някаква идея, нали, философска, и хем да разчете някой. Но това зависи дали някой изобщо се интересува това фотография. То пак има два отговора, да и не. Но може би наистина
това, което си положил много труд и усилия, проучване и после съвестно отснел някаква тема, тук може би може да се каже, да, че усилията приложени и резултатът е налице, нали? Той се вижда, че човек си направил проучване и така нататък. Но понякога ти можеш да направиш, аз не обичам тази дума, случайна снимка, защото случайно за мен, но случайно имам предвид по обстоятелства на съдбата, така да кажем, на живот. Аз имам лично такива примери и преживях го като по-млад фотограф. Не разбрах, че направих хубава снимка, когато направих мега лесно. Докато пушех една цигара, докато чаках колежката на Орлов мост, просто направих една снимка, която всъщност положи началото на цялата ми серия Mirrored, портрети от градски транспорт. Но тя дълго време си простая в архива, защото направих прекалено лесно и помислих, що он толкова лесно ми се получи, няма цена. Не е така. А имах и снимки, които съм направо изстрадал, и щупена техника и какво. И аз викам, това са много хубави снимки, това е някаква яка серия. А всъщност това само аз знам, че аз го преживях. А ти като страничен зрител погледнеш и ти като не знаеш какво съм преживял, нали, в тази ситуация, и не ти грабва нищо, и имаш право, защото в снимката по принцип няма нищо. И аз смятам, че аз съм страдал и тази снимка има цена. Има цена за мен, защото емоционално привързан. Така че тук много зависи какво точно се случва и какво си направил и как си постигнал резултат. Така че тук однозначен отговор не бих дал никога. Свети не знам, но определена някаква съдба човешка със сигурност може и отличен опит го казвам. А и знаем и много световни някакви известни фотографии и фотографи, които променили съдби някакви. Даже аз с моя опит с кучета, след няколко години бях изненаден, разбрах, че успях да промени нещо, че хора са успели да преместят кучета и още продължавам, помагам с тях. Така че света не знам, но малък един свят, един малък свят. Може и трябва да се стремиш към това или поне да си пробваш. Не че да се стремиш, нали, защото като търсиш такова, нали, този ефект, пиперудата ще е бяга от това. В смисъл не е да търсиш, аз искам да съм добър човек. Ако си добър човек, може би ще го намериш сам. И така аз продължавам с кучета вече тези точно 15 години, колко да ги снимам. Винаги са безплатни, като ми искат каква ли не е организация, за какви ли не е идеи. Но и си променя. И виждам, че тези кучета вече толкова години променят някакви неща, помагат, хора събират пари, средства, внимание в чужбина, къде ли не. Това е факт. Така че за света да, но за малък свят със сигурност. Нали? Но за света да. Предполагам, че да. По-известни фотографии. Знаем за какво става въпрос, да не споменаваме имената. Защото всеки може да си провери.